Добър ден всички! Аз съм KS Gaming BG и с мен е Кристиан Ветев. Крис, кое е BG по-точно? Да, и ще гледаме, както виждате, GTA 5. Сега имаме някакво състезание по-хубаво. Няма ли? Избери ето ван. Санчес. Да, него. Какъв ван бе? Там имаше някакъв ван просто. Както виждате, състезанието по-хубаво. Всички са Санчеси. Не са всички. Защо има? Ако има някой с някой с коли се прецаква. Има един. О, неговата тунингована има и един с 4 колка. С 4 колкото е още по-прицакан. О, да, той ще остане на едно място. АФК е сигурно. Да. И това сме четвърта. Охо. Мале. Бати. На четвърто място си. От 6-то. Защото не хванах в началото властта. О, хванах чекпоинта на Космо. Аз гледам минавам така през нивята. Охо! Този склад направо ни уби. Четвърта. Тебе там. Сега стана втора. Това първо издухам. Така. Не, хвана го. Yes. Не си на втора. Не. Тук има чекпоинт. Отърва чекпоинта, бе. На четвърта си вече. Колко дълъг ще го правим този клип? Максимум 15 минути, защото тук трябва да направя над 10 000 абоната тогава. И вече съм на трета. За какво пък с 10 000 абоната? Защо така? 10 милиона бих изкарал аз. Ако имаш 10 милиона абоната, вече ще почват и тук ти плащат. Всеки знае, клипа стана 200 и колко мегабайта. О, тапак. И защо скочи, бе? Защото забих него. Явно тук завършвам телето. Имам шанс за четвърта. Криси, то все пак добре. Добре, ама можеше и по-добре. Внимавай. То я виж на колко са пред тебе вече. Охо, те се сблъскаха. Аз го направих на две обиколки. Имам шанс да го настигна пак. На трета позиция не е много зле. На 3 от 6. Нещо не кефи. Втора обиколка. Крисите, хората в YouTube няма да могат да ме намерят. Но те ще влезат в абонатите ми. Те ще влезнат в абонатите, ама такова. Тя картинката ми е на Трейвър, де държи снайпер. Добре, вече знаят. Също може да се абонирате за него. Ако не сте. Ако не сте, да. Ако не сте се абонирали. Отървах чекпоинта, бе. Ого. Заминах си четвърта. В къде тъпия чекпоинта? Ето го. Я се върта в кръг 20 минути. Това ще ме стигма, не? Едно се блъсна. Криси, ти ще се пуснеш, тъй като кълнеш. Да, то така стане много леко. С зенторното. Вече е на 400 няколко мегабайта. Ме интересува колко мегабайт е. Мегабайт е. Имам 16. Ти от компютър можеш да качваш на GTA 5 като се изтеглиш. И тук и миналия път се блъснах. Знаем. Четвърта пак добре, много отколкото да си на последна. Да, по-добре, ама като може да съм на трета. То копеленцето мръсата е духа, ама... И сега мога да съм на трета. Да, ако той е някъде фейлне. Има огромен шанс. Ма няма да фейлне. Защото е лагна, бе. Не ми лагна. Не ми лагна. Взе ли чекпоинта? Да, взе го. И те финишира, вече почва да отброява за DNF.
Но аз няма да съм... Да, назад. Крис, искаш ли анбоксинг на слушалките ми? Но те този анбоксинг си прави, когато такова. Когато... То явно ще милиеш един лев. Той то за какво ни тръга? Те някои седят да е така АКФ. АФК. АФК. Да. Батата пака. Ама те нарочно така правят. Ха-ха, финиш, четвърти. И какво смешиш? Малко е смешно. И да, това ще бъде клипа. Чао, чао.